коментар на Тони Студио Лига Европа с гост Давид Сарано продължава. Двама българи ще играят в груповата фаза. Тази вечер Станислав Манолев ще излезе като титуляр за Динамо Москва при гостуването на Панатинайкос. Александър Тонев е резерва за Селтик при визитата на Залцбург. Двубой, който може да наблюдавате онлайн на интернет платформата voio.bg. Господин Сарано, Борусия Мьонхенгладбах срещу Вилярреал е двубоят, който ще може да наблюдаваме по RingBG. И двата отбора започнаха обещаващо сезона и в Примера дивизион, и във вътрешните си първенства, и в Лига Европа. Какво да очакваме от този двубой? Ahí me parece un partido muy interesante. El Borussia Mönchengladbach es un equipo que lleva 5 años con Lucien Favre, el entrenador. За мен това е един много интересен сблъсък. Борусия е от 5 години с този си треньор. Ha sufrido muchas bajas como Marco Reus, al Borussia Dortmund los últimos años. Разделиха се с много футболисти през последните години. Един от тях беше Маркус Ройс в Дортмунд. Тер Стеген al Barcelona. Тер Стеген в Барселона. Y es un equipo que continuamente se está reinventando. Me parece un equipo muy interesante. Това е един отбор, който постоянно търси алтернатива и преоткрива себе си. Sigue siendo competitivo y el Villarreal también. El Villarreal también se ha reforzado bastante bien Este verano incorpora mucha gente joven, mucha gente jugadores jóvenes. Това лято успяха да направят селекция с много млади футболисти. Que conozco de la época juvenil del Villarreal. Които аз познавам още от юношеските години в Villarreal. Y un aspecto importante en Villarreal es que han mantenido a Mateo Musacchio, el central, no lo han vendido. Много важно, че не продадоха централният защитник. Това е много важен момент за Вилярреал. Когато Медиа Европа лo quería и Матео Мусаки се върна в Вилярреал. Търсеше, нали, и беше заявил, така, имаше интерес, появи интерес към Мусаки. Може ли Борусия Мьонхенгладбах и Вилярреал да са сред приятните изненади в турнира през този сезон? Una de las revelaciones de esta temporada. En Bundesliga, en Alemania. Los dos equipos en Liga Europa. Los dos pueden ser una revolución. El Villarreal es un equipo que necesita hacer algo importante en Europa después de aquella semifinal famosa contra el Arsenal, el penalti que falló Riquelme. И двата отбора могат да направят нещо изненадващо, даже би казал революция в този сезон, имайки предвид, че Вилярреал доста време така не е бил на европейска сцена. И за Борусия Мьонхенгладбах? Борусия е екипо, който тамин. Гледаме в момента състава на Борусия Мьонхенгладбах, много бърз коментар на него. Система 1-4-4-2, типико де Лусиан Фабри. Vemos que juega Germán, número 7, un jugador muy muy interesante. Виждаме, че играе футболист с номер 7 в дясната половина, Герман, един много интересен футболист. Vamos a ver si es capaz de asumir ese rol de líder dentro del equipo. Да видим дали може да бъде той лидер на отбора. Después de la marcha de Reus hace unos años. След заминаването на Reus преди години. Y Sommer en portería, donde todos los focos le van a estar mirando a él, el portero del Basilea. И естествено погледите са концентрирани върху вратаря, който е бивш на база. Точно така. Вашият бивш клуб Вилярреал излиза със следната схема. Sí, система 1-4-2-3-1. Лукас Вието como delantero, el fichaje de Racing de Avellaneda esta temporada. С централ нападател Вилярреал излиза с Вието, който бе закупен от Racing de Avellaneda тази година. Asenjo en portería, no cambia de portero en principio. Asenjo si en la vratata, няма промени. Няма промени. На вратарския пост. Sí, y luego pues también mantiene a Cani en el 11 titular, cuando pensábamos que Cani dos partidos a la semana es complicado. В титуляна състав е и Кани, който така смятахме първоначално, че ще бъде доста трудно за него да играе в такъв ритъм след два матча един след друг. Много говорихме, време е да видим какво ще направят отборите в първия кръг на Лига Европа. С Давид Сарано и Тодор Кирков ще се видим отново в коментарното студио на почивката на матчовете. На вас, уважаеми зрители на BTV Action, приятно гледане!
Уважаеми зрители на RingBG, интересни по времена на първите матчове от първия кръг на Лига Европа, които се играят тази вечер. Борусия Мюнхен Гладбах срещу Вилерал. Изключително любопитно първо по време. 1-0 в полза на домакините. В другия двубой по BTV Action Партизан срещу Тотнам 0-0. Казвам още веднъж добър вечер на нашите гости. Давид Серано, главният методист в детско-юношеската школа на Левски. Отново добър вечер и на колегата Тодор Кирков, който ни помага с превода и разбира се споделя своето мнение за това, което се случва в мачовете. Господин Серано, закономерно ли е закономерен ли е този аванс в резултата за домакините от Борусия Мюнхен Гладбах срещу Вилереал? Резултат justo. Una vez que el 1-0 ya en la previa comentábamos que Herman tiene que ser el líder del Borussia. Според мен това е точен резултат. 1-0 и това, което коментирахме в първата част от студиото за футболиста Херман. Именно той вкара гол и се превърна така в основен футболист за Херман. И así ha sido. Минуто 19, Шеришев tiene un mano a mano con el portero. No lo resuelve y al minuto siguiente, minuto 20, marca Герман el 1-0 para... 19-та минута имахме интересна ситуация сам срещу вратаря, а в последствие в една минута по-късно видяхме и гола, който отбеляза Герман. Sí, y el Villarreal que de momento no tiene ocasiones claras, el equipo demasiado largo, de momento Pina y Bruno Soriano no lo acaban de resolver. Quizá la situación sería retrasar un poquito a un delantero. Може би с връщането на един нападател в по-задни позиции. O bien meter a Cani más en el centro. Cani está... Или да вкара малко Кани по в средата на терена. Cani está en banda derecha, meterlo más en el centro del campo para que ayude con tres centrокампистas al... Кани играе в по в дясната част на атаката, но може да го привлече към средата на терена и по този начин да подсили. Y cerrar espacios interiores porque por dentro el Borussia se siente muy cómodo. И да затвори пространство, защото Борусия по всичко изглежда, че се чувства доста удобно на терена. Със сигурност, уважаеми зрители на RingBG, ни очаквам много интересно второ полувреме на двубоя между Борусия Мюнхен Гладбах и Вилереал. От първа група до тук 1-0 в полза на домакините и много интересни ситуации. Вие останете с този двубой. В другия матч, който зрителите на BTV Action наблюдават, казвам им отново добър вечер. Партизан срещу Тотнам 0-0 и там обаче е много интересно. Уважаеми зрители на BTV Action, ще попитаме нашият гост в коментарното студио Лига Европа, господин Серано, за мнението му от това, което видя през първото полувреме в Белград. El Tottenham muy previsible. Está jugando muy lento en zona con balón, en zona de creación y centro del campo. Тотнам изглеждаше доста предсказуем отбор и играе бавно, бавно борави с топката. Está volcando demasiado el juego en banda derecha. По-скоро всичко хвърлят по дясното крило, по десния фланг на атаката. Aaron Lennon en banda izquierda apenas está apareciendo. Y el Partizan por su lado espera atrás. Hemos visto... Докато Партизан чака своя момент по-затворен отзад. Vemos que los 11 jugadores están por detrás del balón, en campo propio. Ми направи от Мюнхен Гладбах. Нямаме много време за това. Само с две думи, значи това, което ми прави впечатление от германски футбол в последните години, че отпитват и копират много добре испански футбол, но са много по-силови, много по-агресивни и това ще им помогне да доразвият тази система на тики-така, която видяхме в матча с Партизан Тотнам. А Партизан Тотнам, според мен, този двубой продължава по този начин, смисъл, без някакви особени промени в двата състава. Мисля, че този матч няма да мръдне от равенството. Благодаря ви, уважаеми гости. Ще се видим в коментарното студио след края на двубоите. Уважаеми зрители на BTV Action и на RingBG, приятно гледане на вторите полувремена. До тук Борусия срещу Вилереал 1-0 и Партизан Тотнам 0-0.